До сега потвърдените случаи са общо 5315. В момента в болница са настанени 443 мадуши, от тях 31 в интензивни структури. Премьерът Бойко Борисов свика на среща националния оперативен щаб, на която бе обсъдена епидемичната обстановка. Здравният министр Кирил Ананиев докладва, че на насрочена среща с Българския лекарски съюз ще бъде дискутирана корекция на цената на клиничната пътека за COVID-19, така че финансирането и да е адекватно на полаганите грижи от медицинските екипи. Ще бъде обсъдена също и възможността цените на всички клинични пътеки да бъдат завишени с такава сума, че с нея да може да се покрива входящия тест за коронавируса на пациентите при постъпване в болница, независимо с какво заболяване, а не да е за сметка на болния или на лечебните зведения. Да се засили готовността на болниците за лечение на българите с коронавирус, изтъкна Бойко Борисов на срещата.